далечното Черноморие. Отново във Варна, за да разберем какво е лятното морско настроение там, благодарение на Карина Караниотова. Кое е, Карина, това симпатично мис парти момиче до тебе? Жоро, това е най-секси диджейката по цялото българско Черноморие. Както каза, мис парти. Всъщност тя се казва Мария. Можете да видите наистина колко е готина, симпатична. Здрасти! Здравейте, здравейте на зрителите на БНТ1. А да ти кажа, че нашият водещ Георги Любенов, той специално те избра, издирите и много държеше да се включи в нашото предаване, да покажем кое е най-секси момичето по летните купони на морето. Благодаря за което, много се радвам. Този имидж как се поддържа на най-секси диджейка? Ами с нюх за сексапил. Какъв е твоя нюх? Сега червените коси или примерно тук екстравагантната татуировка, на пъпчето също имаш някакви бижута. Залагам на цветното, на веселото настроение. Просто това отразява и всъщност това, което съм. Една весела личност, мис парти. Какво е чувството така да имаш такова прозвище? Ами, доста така интерес буди в хората. И така, то даже самите хора са ми го измислили, така че... Има ли купони вече тук по морето? Аз знам, че ти пускаш тук на това място през деня всъщност и правиш такива дневни партита, които сега са много актуални. Дневни плажни партита правя тук, също и вечер правя партита, доста така силно стана последната седмица, плажа е пълен, хората са доволни, има слънце, времето е супер. Каква музика пускаш? Какъв стил? Електронно? Да. Дип хаус основно, ню диско и тек хаус. И тук, понеже попита Жоро дали има скандинавци на плажа, но повече руснаци има. Какви други народности се срещат по варненските плажове? Ами има доста румънци, доста поляци. Като цяло руснаците и поляците така преобладават. И ти сега като секси диджей, какво е по-важното, да пускаш готина музика или да изглеждаш добре и така доста впечатляващо? Разбира се, че всичко е накуп и трябва да бъде на ниво, понеже аз съм перфекционист и искам нещата да се получават. Ти ми каза, че си от Димитровград. Всъщност този град е известен от това, че идват там доста фолк певици. Да, така е. Вечно да станеш една фолк певица, защо избра електронния пулт пред поп-фолка? Аз съм много против този, така, не знам дали стил да го нарека или шум. Нямам просто абсолютно никакви пресантименти към тази музика. Да. Някой казва, че този новия модерния хаус е новата чалга, нали? Тези комерциалните парчета, че се доближават някои ритми. Ами, не смятам, че изобщо има някакво място за сравнение с чалгата и какво да се сравнява с чалгата. Просто наистина не харесвам този стил музика. Че учиш мода. Да. Уча за моден дизайнер. Кажи ни тогава, кое е сега в момента за плажа, да знаят хората, да не идват демоде, ами да са в крак с модата за плажа, нали? Ти си един жив пример. Ето дантелата, която е доста актуална и това лято. Моето е от миналата година. И това лято е актуално. Или късите панталонки. Естествено, цветно и дантела, всичко. Майче, колкото по-скъсани, толкова по-добре. Да, сега това е също много на мода. Скъсаните дънки, скъсаните панталонки, всичко, което... Майче, нещо изоставам от модата с... Може ли само да покажем нейните обувчиците? Нали, аз съм по джапанки, което си е класическо за плаша, а тези обувчици са, може би, специални диджейски? Ами не, те са по принцип са за тренировка, за плаж, за спортуване. От Германия си ги купих, много ми харесаха и просто постоянно идвам на работа с тях, защото са ми много удобни. Добре, много ти благодаря, много си готина. Пожелавам ти още повече успех, да станеш още по-известна мис парти, не само в България. Това беше срещата с Мария или просто мис парти. Елате на Варненския плаж да я послушате на живо. Благодаря ти! Един хубав плаж.